Да строиш не е просто работа. Това е дълъг път, с пот на челото. Ръце, оставили следи по всяка стена и всяка греда. Вяра, че всяко усилие си струва. Всеки ден, тухла по тухла, детайл след детайл. С търпение, с страст, с внимание към онова, което после ще остане задълго. Историята е в малките неща. Следите от обувки в прахът, смеха между колегите, краткото мълчание, когато денят свърши. От тях се ражда нещо по-голямо от самите нас. Всяка линия намира своето място. Всеки детайл започва да диша. Трудът се превръща във форма. А усилието в пространство, което носи душа. Там, където доскоро имаше само празно място, днес е изпълнено с живот.